Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започва емисията новини на 25 октомври, сряда. В началото поглед към по-важното за деня накратко. Останете с нас. Агресия от деца към деца. Случай от преди ден в Петричко. Малко над 35 000 души ще могат да гласуват на местните избори в Санданско. Общината започна ремонт на пътя Струмешница Гега. Финансирането е външно. Двама с проводни рани приети в спешния център на Сандански. Редица отличия за фолклорна формация Хераклея от международният фестивал Кръстопът на музите. Георги Бардаров ще се срещне с читатели в Сандански този петък. За агресия от деца към деца, трениращи футбол, разказваме в следващият репортаж. Двете потърпевши момчета са от детско-юношеската школа на футболен клуб Калабак, село Самуилово. Спрямо от тях са извадени ножче и пистолет на капси. Този случай да бъде сериозен сигнал към цялото ни общество, апелира президентът на футболен клуб Калабак Самуилово Кирил Стоянов. Вижте. Скриваме техните лица. Искаме да запазим самочувствието и психиката им. Тя е достатъчно накърнена вече, защото техни връстници, сплашвайки и унижавайки ги, заснемат сцената. Няма да покажем и това. Важно е обаче да чуете разказа им от първо лице. За агресията, вербална и физическа. Агресията, битуваща сред малолетните, занимаващи се със спорт, който мислим, че е панацея. Панацея, но не и без участието на родители, треньори и общество. Две момчета, футболисти на детско-юношеската школа на ФК Калабак Самуилово. Две деца на възраст 11 години, подложени на тормоз. Тормоз на футболния терен. Тормоз от връстници. Вчера отидохме там да играем футбол. Те бяха там. Къде? На стадиона. След това играхме малко матч, тръгна да се стъмва. Аз исках да си намеря топката, за да си тръгна, защото вече се стъмни, не си я намерих. Те не ми даваха да си тръгна. Кои са те? Мартин, два мартиновци, един Кристиан. От кой отбор? Беласица Петрич. След това те не ми даваха да си тръгна, искаха да кажа глупо за нашия отбор. И само Бела, искаха да сложа тяхна буза. Те ме снимаха, стреляха ни с такъв пистолет, който има капси. Ти оплашили се? Малко. Те ми изкарваха нож. За първи път ли се случва? Не, за трети. За трети път? Да. Ти беше ли там? Аз бях там преди да като почнахме мача към краята вече. От едно момче очаквах да изстреля изстрел към мен и преди това ме оцелиха с една капса е тук. На буската? Да. Изплаши ли се и ти? Много, защото ако беше точно в окото, става много лошо. Кирил Стоянов, кмет на село Самуилово и президент на местната футболна школа, радетел на спорта, особено за децата, недоумява, не проумява и не премълчава случилото се. Говори, защото е убеден, преди другите длъжности трябва да се изпълнява най-отговорната, тази на родител. А иначе, преди всяка тренировка в ФК Калабак, треньорът на децата говори за междуличностните отношения и взаимното уважение. Точно това, когато разбрах, че не е за първи път, това означава, това потвърждава думите на децата, те са изпитвали огромен страх. Първо да го споделят с родителите си и най-накрая да го споделят с нас. Но когато чашата прелее, в случая трети път и вече с последствия, те намериха начин да се свържат с треньора им. Ние сезирахме родителите, уведомихме родителите и малко съм направо шокиран с целия разказ, който беше пред вас, защото чух. От тук нататък ще сезираме полиция, прокуратура, абсолютно всички, защото когато се обърне каруцата, пътища няма. Вие сте разстроен, аз също, и като родител на дете, което е на приблизително същата възраст, нещо, което не трябва да се допуска. Смятате ли, че има смисъл да се говори с ръководството на клуба, с треньорът на тези деца, които са се опитали по този начин да наранят и психиката, да сплашат? Смятам, че това се учи вкъщи. На първо време родителите и на тези деца трябва да обърнат сериозно внимание. След това вече треньорите на футболния клуб, в който тренират. Същото се случи преди година
от клуба по бокс в Петрич срещу нас състезател по борба. Тогава по молба на двамата родители замълчахме. И нещата, когато се разбереме, така е добре. Но тук е трети път и мисля, че няма да спре без наместа на първоимащите органи. Това може, аз също имам три деца. И трите ход на училище. Спортуват. Може да се случи с тях. Това може да се случи с всяко едно дете в община Петрич. Ако ние родителите, треньори, кметове, абсолютно всички като общество мълчим в такъв момент, това означава, че сме обречени. Пак казвам, път назад след това няма. Говориме за ножове, говориме за пистолети. Ние не се намираме в Украйна, нито в ивицата Газа. Намираме се в община Петрич. И говорим за малолетните. Говорим за нашите деца. Кирил Стоянов се надява да се самосезират отговорните институции, защото покрита или заметена, агресията, привидно невинна за някой днес, избоява страховито утре. И за справяне с последствията ще бъде късно. На двете момчета на ФК Калабак ще кажем. Момчета, нали знаете, че вие сте героите? Герои, защото сте устояли на това поведение, защото не сте като тези, които искаха да ви унижат, не сте им отговорили по същия начин. За предстоящите местни избори в община Сандански с право на глас ще бъдат малко над 35 000 избиратели. Общо в града и селата ще има 71 секции, две от тях ще бъдат подвижни. Заявление за гласуване в подвижна урна са подали около 70 избиратели, предимно от по-малките населени места. Продължава подготовката за предстоящите местни избори. Вече са преминали обученията на членовете на секционните избирателни комисии в община Сандански. За имащите право на глас и броят на секциите в общината разговаряхме с секретарят на община Сандански Панчо Панчев. И кажете ни колко са имащите право на глас в община Сандански. Здравейте, в община Сандански на тези избори ще гласуват 35 200 души. За кмет на общината, за общински съветници, съответно в 20 населени места ще имаме избор за кмет на кметство. Колко са общо секциите в града и по селата? Общо секциите в община Сандански са 71, като две от тези секции са подвижни. Те са за хора, чието физическо състояние не позволява да стигнат до нормалните урни. В града имаме 31 секции и останалите са в населените места в общината. В колко от селата ще се гласува само с хартия, такива малки села, които са под 300 души? Да, в малките населени места ще имаме 27 секции, в които се гласува само с хартия и съответно от населените места в общината в 13 ще имаме машини. Ще има ли секции, в които ще има по две машини? Не, не, мисля, че не. Около 70 души ще гласуват в подвижна секция. Под 20 са хората в града, а останалите желащи са в малките населени места. В санаториума няма да има секция и за болницата все още не е сигурно дали ще има секция, тъй като за там данните се получават няколко дни преди датата на изборите. Постави се началото на изпълнението на етап първи от цялостната рехабилитация на пътя Струмешница Гега. Финансирането е целево и идва по договор с Министерството на регионалното развитие и благоустройството по проект на община Петрич. Общата дължина на трасето е около 11 км. Пътят от село Струмешница за село Гега, чийто ремонт започна, се намира в тревожно състояние от години. С нарушена настилка е и много опасен. Липсва маркировка, както и нормално отводняване. Това е наложило подготовката на проект, с който да се кандидатства пред Регионалното министерство за финансиране, с което да се извърши цялостната рехабилитация на този път. Отпуснати се средства за изпълнение на първия етап, малко над 5 милиона лева. Временно изпълняващия длъжността кмет на община Петрич Минка Салагьорова постави акцент днес в изказването си върху пречките пред реализацията на проекта. Естествено, спорът влезе в съда. До 11 октомври 2023 година, когато Върховен административен съд окончателно спря мераците на хората, които искаха да забавят проекта до степен, че той да не бъде изпълнен. Много ми се иска да вярвам, че тези, които прегръщат избирателите си,
им обещават, че ще направят пътя, нямат пръст в това забавене. Ставащото тук и сега не е част от предизборна кампания. Всеки да го чуе. Ставащото тук и сега е част от нашата работа. Ставащото тук и сега е победа на доброто. И нека да си пожелаем с Бога напред да си свършим работата за благото на хората от общината. Община Петрич ще кандидатства и за изпълнение на втория етап от проекта за рехабилитация на пътя Струмешница Гега, обяви изпълняващия длъжността кмет Минка Селагьорова, а началото на строителните дейности днес се постави с водосвет, който отслужи отец Ангел Кочев. Много я лета, много я лета, много я лета. Освен, че свързва три села, пътят Струмешница Гега води и към обект от национално значение, какъвто е манастирът Свети Георги. В района се развива също селски и планински туризъм. Дължината на пътното трасе е близо 11 км. Двама с прободни рани, приети в спешния център на Сандански, полицаите, работещи по случая, са задържали. Други две лица са причастни към деянията. Майя Алексова с подробностите. Около 5 часа и 50 минути на 24 октомври в районно управление Сандански от филиал за спешна медицинска помощ Сандански е получен сигнал за постъпил мъж за оказване на медицинска помощ с прободна рана в областта на корема. От работещите по случая полицейски служители е установено, че пострадалият е 36 годишен мъж от град Сандански, като в периода между 3 и 4 часа пред помещение, ползвано като фен-клуб в района на улица Свети Свети Кирил и Методи в град е възникнал скандал, при който от 40 годишен негов съгражданин са му нанесени прободни рани с остър предмет в областта на корема и под лявата мишница. Пострадалият е настанен за лечение в МБАЛ Югозападна болница филиал Петрич без опасност за живота. Извършителят на деянието е задържан с заповед за задържане до 24 часа. За случая е осведомена компетентната прокуратура и е образувано досъдебно производство. И друг случай в град Сандански от информационния бюлетин на областна дирекция МВР Благоевград. Около 21 часа и 15 минути вчера от филиал за спешна медицинска помощ в град Сандански е получено съобщение за постъпило 15 годишно момче с прободна рана в областта на седалището. От работещите по случая полицейски служители е установено, че инцидентът е станал след възникнал спор в района на улица Солидарност в град Сандански, като са причастен към извършеното деяние установено 16 годишен младеж от града. По случая е образувано досъдебно производство и работата продължава. Две първи места в категория групи на Международният фестивал Кръстопът на музите за фолклорна формация Хераклея и фолклорна формация Пеещи пендарчета с ръководител Елена Димитрова. Талантливите изпълнители на народни песни успяха да вдигнат на крака публиката, а журито им присъди най-високите отличия. Вече сме разпознаваеми и това е резултат на много постоянство и труд, коментира с гордост пред телевизия Запад Елена Димитрова. Редица отличия донесоха в Петрич фолклорна формация Хераклея и фолклорна формация Пеещи пендарчета при 4-то основно училище Христо Смирненски след участие в 19-тия международен фестивал Кръстопът на музите. Ръководителят Елена Димитрова разказва с гордост, че малките ни културни посланници са представили общо 12 песни на голямата сцена, колективно, солово и в дуети. Първо искам да кажа, че се завърнахме с наистина огромен успех. Факта, че спечелиха всички деца, които ги пуснах да участват в соловата надпревара, спечелиха по един или по два медала, в зависимост от това колко песни изпълняват. Групата се завърна с две първи места за категория вокал и с две купи съответно. И след малко ще изброя соловите награди. Фестивала беше 19-ти международен фестивал Кръстопът на музите град София.
с международно участие и с право на участие в различни международни конкурси. За втора година участваме в този фестивал в град София, защото организацията протича на много високо ниво. Миналата година отново имахме много награди, но тази година наградите като че ли бяха двойно повече, да, защото и повече и участници имаше от наша страна. По статистиката, която прочетах от организаторите, над 600 участника имаше в различни категории, разбира се. Имаше и танци, поп, джаз, пеене и фолклора, който е така един диамант във всеки международен фестивал, защото, както обичаме да казваме, фолклора е историята, паметта и запазената марка на всяка една страна. Гордея се, че се завърнахме от този фестивал в навечерието на 1 ноември. Посвещавам го на всички будители в нашата община, защото нашата община, ходейки по различни конкурси и фестивали, по различни участия, виждам, че в нашата община се прави изключително много за културата. Държа да подчертая, че с помощта на Общинска администрация град Петрич винаги имаме едно стабилно рамо зад нас и в града културата е на много високо ниво. Имаме много формации. И както аз обичам да се изразявам, на който му се работи, работи. Който не може да работи, се оплаква, че няма помощ и няма подкрепа. Благодаря на тези прекрасни деца и на техните родители за това, че са възпитали такива културни, такива дисциплинирани деца и на Бог благодаря, че те са с много голям талант. А на себе си благодаря за това, че имам търпението и удоволствието да работя с тях. В категория солово пеене втора възрастова група Ванес Драмова завоюва сребърен медал. Ралица Мицкова спечели 2 златни медала. Наталия Сарафова сребърен медал. Анна Маджирова злато и сребро. В трета възрастова група Елена Гума защити сребърен и златен медал, а Мария Митова сребърен медал. Кристина Юсифовска извоюва 2 златни медала. В трета възрастова група дуетът Кристина Юсифовска и Василена Турсунова спечели златен медал. Криси Юсифовска и Елена Гума пък бяха отличени и със специалната награда на Съюза на читали в България. В четвърта възрастова група Венета Кандиларова защити златен и сребърен медал. Браво, деца, гордост сте за Петрич! В петък писателят Георги Бардаров ще гостува на читалищната библиотека Петър Кара Анго в град Сандански. Той ще представи една от своите книги и ще се срещне с читатели. Ето и повече. Писателят и географ Георги Бардаров ще гостува в библиотеката на град Сандански този петък. Причината за поканата към него е, че все повече хора посягат към неговото творчество и дори в момента в библиотека Петър Караангов няма свободни негови книги. За предстоящата среща разговаряхме с главния библиотекар Клара Шуманова. Ще представим книгата на Георги Бардаров «Абсолво те». Тя е носител тази книга на европейска награда, която му беше връчена през 2021 година. И той ни е гостувал и преди, когато си представи предишната книга «Аз още броя дните». И сега ще представи тази книга. Това е хубавото, че той е от нашия край. Родът му е от Кулата, Петричко. И на него му е мило тук, доколкото знам има и къща в Кулата, така че ще очакваме да ни гостува. Тази книга е много актуална в момента, защото засяга точно израело-палестинския конфликт и там хората, които са описани в книгата, представят и двете гледни точки и на Израел, и на Палестина, така че книгата, интересът е голям. Питат ни хората. Срещата ще бъде в петък, 27-ми, от 17:30 в читалнята на библиотеката. Надявам се мястото да ни е достатъчно. Повече хора, ако дойдат, ще има и първостоящи. Така предполагам. Казвате, че не за първи път каните точно този писател тук. Да, той беше и през 2017-та тук при нас. Представи си новата книга. Той още тогава не беше толкова известен, но аз го помня и го знам още от предаването «Ръкописът» и бях сигурна, като го видях в предаването, че той ще спечели.
Какви бяха отзивите от тогавашната среща с него? Ами тогава, нали, казвам, че не беше чак толкова нашумял. Имаше хора и беше интересно, защото той е много сладкодумен разказвач, печелил е награди за ораторско майсторство, освен това е доцент, преподавател е в Софийски университет в географския факултет на Софийския университет и много добър събеседник, заедно конфликтите, особено му е приятно да говори. Неговите разкази за петата ракия или колко е хубав живота и дядо са едни от най-четените разкази в интернет пространството. С тези, чието интерес ще предизвикаме сега с предстоящата среща, има ли негови книги в библиотеката в град Сандански и кои са те? Да, имаме и всичките излезли до сега книги, включително и разказите му. Аз още броя дните първата книга, след това Псолвот е втората книга и третата е на биографията на Ваня Джаферович с негово съдействие всъщност. Той разказва в книгата, а пък Ваня Джаферович просто му е предал разказа, а той я описва. Псолвот е вторият роман на Георги Бардаров, издаден през 2020 година. В свое интервю пред БНР авторът казва: «Написаха Псолвот в превод от латински в съупрощение на всички грехове за всички онези, които бяха изманипулирани да убиват и да насилват в името на правилния Бог». Ръководството на читалищна библиотека Петър Караангов, град Сандански, споделя, че с нетърпение очаква срещата с Георги Бардаров. Остана да ви запознаем сега с прогнозата на синоптиците за това какво ще бъде времето над страната през следващите дни. В четвъртък през страната ще премине размит атмосферен фронт. Облачността ще се увеличи и в ранните сутрешни часове в западните и северозападни райони на места ще превали и прегърми. Около и след обяд краткотрайни валежи и гръмотевици ще има и в планините и около тях. Минималните температури ще бъдат от 14 до 19 градуса, а дневните ще достигнат 22-23 градуса на запад и северозапад, до все още около 27-28 градуса в Тракия и на югоизток. От петък до неделя остава топло, по-често със средна и висока облачност. Активните атмосферни процеси ще остават най-често в страни от нашата страна. Само на отделни места са възможни слаби краткотрайни превалявания, но значителни валежи, според актуалните метеорологични прогнози, не се очакват. Минималните температури най-често ще бъдат около и над 10 градуса, а дневните от 22-23 градуса до около 27-28 градуса. Така в събитие видяхме 25-я ден на месец октомври. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад, а с още новини от Петричи Сандански ни очаквайте отново утре.